след секунди. Никога не е късно да станеш герой, дори това да е последното нещо, което правиш в живота си. Разказ на футболистите от футболен клуб Беласица, чийто автобус катастрофира късно с нощи на магистрала Тракия. Ето и още от важното днес. Фелчер от спешна помощ в Пазарджик загуби битката с COVID-19. 6 месеца след въвеждане на мерките срещу епидемията у нас, как се развива? Каквото ни удари през късната есен, ще ни удари с по-малка сила. Австрия официално обяви втора вълна на заразата. Корнелия Нинова спечели убедително първите в историята на БСП вътрешнопартийни избори. Гърция строи нов лагер за мигранти на остров Лесбос след опустошителния пожар в Мория. 5 години след началото на миграционната криза, готов ли Европейския съюз да посрещне нова вълна? Анализ след новините. Добър вечер, аз съм Филипа Иванова. Аз съм Спас Кьосов. Шофьорът на автобуса с футболисти, който с нощи почина на магистрала Тракия, след като рязко му прилушало в движение, е успял да отбие с последни сили от магистралата и така е спасил пътниците, съобщиха от полицията в Пазарджик днес. В автобуса са пътували 24-ма футболисти и треньори от футболен клуб Беласица Петрич. Сред тях няма сериозно пострадали. Цял Петрич днес говори за Нако Велянов като за герой. Той е бил един от най-запалените фенове на Беласица. Какво разказват футболистите от автобуса за инцидента? Йорданка Бакалска се срещна с тях. Здравей, първо, какво е здравословното им състояние? Добър вечер. Само няколко от пътуващите в автобуса футболисти на футболен клуб Беласица имат леки наранявания. Всички обаче са оплашени и притеснени след инцидента. Казват, че всичко се е случило буквално за няколко броени минути. Иначе инцидентът стана късно с нощи на 70-я километър от автомагистрала Тракия. От полицията в Пазарджик казаха, че на шофьорът му е прилушало. Въпреки това обаче той успява да намали скоростта и да направи маневра, с която автобусът излиза извън пътното платно. Предполага се, че шофьорът е починал от инфаркт. Точната причина за смъртта му обаче ще стане ясна, след като утре бъде направена аутопсия. Футболистите са категорични, че благодарение на бързата реакция на шофьора Нако Велянов, те са останали все още живи и е предотвратена изключително голяма трагедия. Цял Петрич днес говори за мъжа, определят го като герой. Казва, че той е спасил живота на футболистите от футболен клуб Беласица. Малко по-рано днес пък юношите на Беласица победиха във футболна среща и посветиха победата си на Нако Велянов. Какво точно се случило на автомагистрала Тракия? Какво са преживели футболистите в автобуса? Вижте в разказ от първо лице в следващия репортаж. Кирил Георгиев е сред най-тежко пострадалите при инцидента футболисти, т.е. наранявания по главата и охлузвания по тялото. Аз седях в задната част на автобуса и по едно време видях един от моите колеги, който се затича назад и каза дръжте се и по едно време усетихме вече, че първо аз си помислих, че се ударяме челно в друг автомобил, но по едно време усетихме се едно в дупка падаме и няколко труса и то автобуса беше излезъл отстрани в къде от, на магистралата. Това сме гледали само по телевизията, по филмите, но беше доста опасно. То си изпочупиха стъклата на автобуса. Най-близо до шофьора в автобуса е седял управителят на футболния клуб Беласица. Забелязах, че изненадващо автобуса поема към канавката. Подвикнах, излизам от пътя. Явно той не ме чуваше вече, беше починал и в тъмнината, вече чупенето на прозорците, шумотевицата и просто чакахме автобуса да спре сам. Футболистите са категорични, че са живи благодарение на бързата реакция на шофьора. В последния си момент е опитал да спаси отбора,
Да благодарим на него и на Господ, че ни остави живи в този момент. 67-годишният Нако Велянов е с дългогодишен опит зад вулана. Местните го познават като спокоен и лъчезарен човек. Добър човек. Хубав. Помага на хората. Като гледам тук, как се държи с всички така, общува така откровенно, нали? Съжалявам много. Мъжът е бил сред най-запалените фенове на футболен клуб Беласица. От години е подкрепил отбора и често е присъствал на футболните им срещи. Шофьорът на тира, който вчера причини катастрофата в Горнооряховското село Драганово, е освободен от ареста. Той беше задържан за разпит с мярка до 24 часа, а късно снощи е бил пуснат заради влошено здравословно състояние. Срещу него все още няма повдигнато обвинение. Разследването на причините за инцидента, при който загина мъж на 44 години, а друг пострада сериозно, продължава. Една от версиите за трагедията е, че шофьорът е заспал зад вулана на камиона. Изпуснал е управлението и се е забил в паркираната кола, в която били двамата мъже, а след това и в оградата на къща. Другото важно днес. Медик от Центъра за спешна помощ в Пазарджик загуби битката с COVID-19. 68-годишният фелдшер е починал днес, след като в продължение на месец е бил настанен в реанимация. След завръщане от отпуск в началото на август, било установено, че е болен от COVID-19. Според данните на Националната информационна система у нас, общия брой на медицинските служители, заразени с коронавирус, е 1004. През изминалото денонощие е регистриран и още един нов случай на заразен лекар. А ето и какво показват данните за разпространението на коронавируса днес. 92 нови случая на COVID-19. Направени са 2330 теста. Така процентът на откритите заразени сред всички тествани е 3,9%. Това е почти двойно в сравнение с средния процент от миналата седмица. Преди точно 6 месеца, на 13 март, заради епидемията от COVID-19 в България, беше обявено извънредно положение, което на 13 май премина в извънредна обстановка. Животът ни се промени, светът се промени и ние също. Майя Димитрова следи хода на епидемията от самото и начало. Здравей, Майя! Под 100 е броя на новите случаи за изминалото денонощие, но каква е общата картина? Здравейте! В продължение на 6 месеца водим битка с вируса и тя не е приключила. Може би сега наистина е добър момент за равносметка. Намираме се в сравнително спокоен период от развитието на епидемията след тежкия юли и началото на август и преди евентуалната втора вълна. Виждате как се променяше броят на откритите носители на вируса. През първото 3-месечие на епидемията случаите са малко над 2500. През второто вече скачаме на почти 14 000. Третото, още не сме стигнали средата на септември, но доближаваме 2000. А това са дните с най-много нови случаи. Само през тези 4 дни преминахме границата от 300 новооткрити. И най-тъжната графика на тези, които загубиха живота си заради вируса. Повече от 700 души, почти 18 000 е общият брой на заразените от началото на епидемията. Но пък близо 13 000 от тях са вече излекувани. Хронологията на срещата ни с вируса в репортажа. COVID-19, коронавирус, зараза. Почти 200 дни всеки ден отброяваме. Нови случаи, починали, излекувани. В началото изглеждаше най-страшно. Вирусът бе непознат. С времето думите на извънредния ни речник, карантина, КПП, маска, тест, дистанция, дезинфекция, вече не ни изненадваха. И първата повратна точка. Началото на юни. Нали помните какво беше? 6 случая, еуфория, че всичко свърша. Не стана така. За пръв път минахме 100 случая за ден на 11 юни. Месец по-късно преминахме 200 и само ден след това 300. Преждевременното охлабване на мерките даде обратен резултат. Това, което става от юни месец насам, се нарича контрол на хаоса. Хаосът бе под контрол. За тези 6 месеца не стигнахме 400 нови случая на денонощие. И въпреки това имахме поводи да се питаме, ще се справи ли здравната система. Медици не достигаха. Напускаха, разболяваха се, умираха. Болници бяха на ръба. В COVID-отделение във Видин в един момент лекуваше само очен лекар. Хората за 6 месеца много се умориха.
но не се оплакваме. Правиме каквото можем за здравето на българския народ. През юли се качихме на високо плато и останахме там почти до средата на август. Последствията – здравните инспекции все по-трудно обхващат контактните лица. Възникна феномен на отричащите вируса. Не вярват в този вирус, не вярват в тая пандемия и така, и не спазват никакви мерки. Нормално е да се появят такива хора, но според мен не е нормално да се чак толкова много. Значение придоби думата отговорност. Да носиш маска, за да предпазиш другия. Съзнателната част на нашия народ разбра, че мерките са важни. В последните три седмици броят на случаите рядко надминава 200. Но сме много далеч от стойностите през май. Сега сме хаотичен режим. Нагоре, надолу, нагоре, надолу. Последните дни около 20% са ми имали дни с положителни проби, което е обезпокояващо. Това значи всяка пета проба, изпратена от болница или от РЗИ, е положителна. Най-негативната тенденция сега е високият процент на смъртните случаи. Това, което ни плаши, е, че доста хора са в тежко състояние в момента. Добрата новина. Посрещаме есента от подходящата позиция, със сравнително малко случаи. Каквото ни удари през късната есен, ще ни удари с по-малка сила. Респираторните инфекции са много трудни за овладяване. Ние трябва да ги контролираме и то чрез разумни, не плашещи и не натоварващи психиката мерки. Както мерките се очакват да останат умерени, така и оптимизмът ни следва да не е прекален. Прогнозите са, че през ноември няма да е като сега. Няма как да не очакваме с известно притеснение късната есен. Съветът на експертите е възможно най-рано да се сложи противогрипна ваксина. Четиривалентната е вече по аптеките. Все пак теоретично съществува възможността едновременно да се заразите с грип и коронавирус. Благодарим ти, Майя, за това обобщение. А в света 29 милиона наближава броя на заразените с COVID-19. Най-тежко засегнатата страна остава Съединените щати. Европейски страни отчетоха силно покачване на броя на инфектираните в края на летния сезон. Австрия и Чехия обявиха, че навлизат във втора вълна на заразата. В чешкия град Кладно се извиха опашки за тестване за COVID-19. Синът ми тръгна на училище, но имаше заразено момиче и ни пратиха на тест. Броят на инфектираните в Чешката република надхвърли 1000 души за ден за пето поредно денонощие. Заразените вчера бяха 1541, най-много за страната от началото на пандемията и рекорд за Централна Европа. Франция също отбелязва увеличение на новите случаи на коронавирусна инфекция. Рекордните 10561 души белязаха вчерашната събота с над 1000 повече от петък. Приетите в болница и в интензивните отделения също нараства. Новозаразените французи са предимно млади хора. На остров Гваделупа засилиха мерките, както поиска френският премиер Жан Кастекс. Същото се отнася и до Марсилия и Бордо. Австрия обяви, че навлиза във втората вълна на зараза. Канцлерът Себастиан Курц предупреди с комюнике, че страната скоро ще надхвърли 1000 новозаразени за един ден. От понеделник маските стават задължителни във всички магазини и обществени сгради. Също от утре в Великобритания се забранява събирането на повече от 6 души. Музиканти от Дрезденския симфоничен оркестър изнесоха концерти по покривите на сгради за радост на публиката от улицата и балконите. У нас категорична победа за Корнелия Нинова на първите в историята на БСП вътрешнопартийни избори. Тя събра 81,5% от гласовете, а основният и опонент Кирил Добрев са подкрепили 14,9% от социалистите. Така Нинова остава начело на партията за следващите 4 години. Какви бяха основните послания след вота? Ще разберем сега от Вера Александрова, която е на пряката ни линия пред централата на БСП. Здравей, Вера! Добър вечер. При висока избирателна активност над 67%, Корнелия Нинова събра сериозна подкрепа на първите преки избори за лидер на партията. Според Нинова резултатите от вота показват, че БСП е в удивителна кондиция, а БСП също, промяната в БСП е необратима. Още послание от днешния ден вижте в следващия репортаж.
Разликата в подкрепата, която спечели Корнелия Нинова в сравнение с другите кандидати за председателското място, е значителна. Красимир Янков и Валери Жаблянов, които призоваха за бойкот на вота, имат съответно подкрепа от 2,1% и 1,4%. Според председателя на партийната ЦИК Емил Войнов, организацията и провеждането на вота е била много добра. Изборът за председател на БСП беше честен. Централната комисия за провеждане на избора създаде равни условия за всички кандидати. БСП организира едни показни избори, които могат да бъдат еталони за националните избори. Към оценката на Войнов се присъедини и Корнелия Нинова. За нея резултата от вота показва, че БСП е консолидирана и единна и опровергава внушенията, че партията се раздира от противоречия. Партията доказа, че е в удивителна кондиция. Но това не е просто кондиция за един човек и единение зад един човек. Това е одобрение на курса, който БСП провежда в политиката в последните 4 години. Нинова направи и емоционално обращение към своите съпартийци. Каза, че се прекланя пред морала и силата им. Благодари за това, че са показали какво означава истинска, неподвластна на интереси и на зависимости партия. Вие направихте промяната в БСП необратима. Но сега ни предстои много по-голямата задача. Да направим промяната в България необратима. Знам, че можем заедно. И вярвам, че това ще стане съвсем скоро. Основният опонент на Нинова за лидерския пост, Кирил Добрев, я поздрави за успеха и пожела така да мотивира партията и прегласуването на парламентарните избори. Смята, че вотът е разрушил твърденията за него, че е кандидат на ГЕРБ, на ДПС или на вътрешната опозиция. Всичките близо 8000 гласа са разпределени така, че те са гласове по любов. Затова да има БСП, да бъде БСП на следващото поколение на младите хора. Добрев, който сподели в социалните мрежи, че вчера негови застъпници не са били допуснати до някои секции, каза, че е работил за честни избори. Очаква контролните органи да кажат има ли сериозни нарушения при гласуването. За мен резултатът е такъв, какъвто го виждам. Възприемате ги като честни избори? Еми, какво да ви кажа, имам съмнения. Той и Лукашенко го избраха с 80%, но има хора с различно мнение. Председателят на партийната ЦИК Емил Войнов потвърди, че във вчерашния ден са получили сигнали за проблеми и нарушения по време на гласуването. Заяви обаче, че те не може да окажат влияние на изборния резултат. След прекия вод, вниманието на левицата сега е насочено към предстоящия 50-ти юбилейен конгрес на партията, който ще се проведе на 26 и 27 септември. За вътрешнопартийния вод БСП, Вера Александрова, благодаря ти. Президентът Росен Плевнелиев коментира избора на нов лидер на БСП в предаването Денят започва с Георги Любенов. Плевнелиев коментира също, че според него президентът Румен Радев отказва да бъде обединител на нацията и, искайки оставката на правителството, нарушава конституцията. Плевнелиев е против предсрочни парламентарни избори. Честито, разбира се, на новоизбрани лидер на Българската социалистическа партия. Хубаво е тия сблъсъци да бъдат на идейна основа, но е хубаво и да се дават решения. Защото днес ние не сме чули нищо от Българската социалистическа партия, още повече от техния президент Румен Радев, който постоянно повтаря първо оставки, пък после ще видим какво ще правим. Не е честно към обикновения човек. 67-ми ден продължава протестът с искане за оставка на правителството и на главния прокурор. От площад Независимост включваме Тихомир Игнатов. Добър вечер. Добър вечер. Недоволството срещу кабинета на Борисов и срещу главния прокурор продължава. По традиция протестът започна в 19 часа тук в района на площад Независимост. Виждате каква е атмосферата тук на площада към този час. Малко по-рано днес от отровното трио дадоха пресконференция пред медиите. Оттам заявиха, че няма да преговарят с премиера Борисов и категорично няма да отстъпят от исканията си. Отровното трио поиска да чуе оценката на премиера за обвинител номер 1 Иван Гешев и да отговори на въпроса защо той е единственият главен прокурор, който ползва резиденция Бояна. Триото обяви, че на 22 септември подготвят трето велико народно въстание. Нека чуем още от изказването на триото. Преговори с Бойко Борисов няма да има. От него се иска да подаде оставка и след това да се насрочат парламентарни избори.
Това смятаме, че е легитимният начин за развръзка на кризата в България. Тогава ще има не преговори, а разговори, и то с българския народ. Протестът до този час минава без провокации. Движението тук в района на БНБ е затворено. Очакваме да видим дали тази вечер ще има шествие към Орлов мост. Това е от тук. От протеста в София, Тихомир Игнатов, благодаря ти. Коментар на тема протести от управляващите. Тома Биков от ГЕРБ обяви, че премиерът Бойко Борисов ще подаде оставка на правителството си, само ако бъдат събрани необходимите подписи за започване на процедура по свикване на Велико народно събрание. И в такъв случай предсрочният вод ще бъде малко преди редовния. Пред Българското национално радио Биков още веднъж настоя, че сега не е време за оставка, защото предстои тежка криза и трябва да се взимат спешни решения. И столичният кмет Йорданка Фандъкова също коментира протестите. Определи ги като нормална част от демократичния процес. Аз като кмет на София винаги съм гарантирала възможността хората мирно и свободно да могат да изразят своето мнение. София е градът, в който през всичките тези години се провеждат най-много протести, най-продължителните протести, и смятам, че това е част от демократичния градски дух. Отново напрежение на гръцкия остров Лесбос заради мигрантската криза. Десетки обитатели на изгорелия беженски лагер Мория излязоха на протест. Причината? Започналото изграждане на нов център за настаняване на мястото на изгорелия лагер. Преди дни, след размирици, палатковия лагер, в който живеят около 12 000 души, беше унищожен от голям пожар. На място вече са доставени около 3 000 нови палатки, но мигрантите настояват да бъдат прехвърлени на континентална земя и отказват да останат на остров Лесбос. Гръцките власти започнаха да пренастаняват мигранти от изгорелия лагер Мория в новия център. 200 души вече са заселени в лагера Каратепе. Хиляди обаче остават под открито небе. Европейската комисия и ООН обещаха помощ на Гърция. Мория се превърна в нарицателно за неспособността на Европейския съюз 5 години да се справи с миграционната криза. За това разказва тази седмичното издание на рубриката След новините. Автор е Александър Марков, а той е при нас в студиото. Здравей! Европейския съюз обеща да приеме 400 деца от лагера. България също да приеме част от тях. Кога ще стане това? Добър вечер. Лагерът Море, както и вие казахте, е който се превърна в нарицателно за неспособността на Европейския съюз да се справи с миграционната криза от 2015 година до сега. Доскоро приотяваше 12 000 мигранти при капацитет от 2000 места. 4 000 от тях са дечица, които живеят, меко казано, в трудни условия. България реши да приеме 20 деца. По разпореждане на премиера Бойко Борисов, вице-премиера и външен министър Екатерина Захариева и вътрешния Христо Терзийски задействаха процедурата. Външно министерство изпрати от 3 ноти до гръцкото и немското посолство и до Върховния комисариат към бежанците на ООН. Очаква се решение. 20-те деца са непридружени, т.е. имат родители, но те не са с тях. Сашо, през 2018 година екип на БНТ посети Мория. От тогава до сега, преди да изгори лагера, променили ли се с условията? За съжаление не. Мория и останалите три миграционни центъра, които бяха изградени през 2015 на гръцките острови в Егейско море, трябваше да приемат, регистрират и презаселват мигранти от Турция към Европейския съюз по легален път и да връщат незаконните. Заради срива на европейската миграционна система, лагерите се превърнаха просто в дългогодишни затвори за мигранти. За тях и готов ли е днес Европейския съюз да посрещне нова вълна, разказана След новините. Сашо Марков със След новините тази вечер. Благодаря ти. Трети и заключителен ден от изборите в Русия, където днес избират както местни и регионални лидери, така и депутати в Държавната дума. Вотът се проведе в рамките на 3 дни с цел да се избегне струпване на много хора. Изборите минават на фона на случая Навални и са те за стабилността на управлението на Владимир Путин. 56 000 избирателни секции, 11 часови зони и 83 области, в които се гласува. Изборният ден в Русия трябва да определи кои ще бъдат новите кметове на 5 големи града и кои ще са губернаторите на 20 региона. А кандидатите за избираемите длъжности са над 160 000. Това е първи вод след референдума за конституционни промени, който даде право на президента Путин да остане на власт до 2036 година. Тези избори ще покажат и дали увеличаващата се безработица и ниски икономически растеж ще разклатят властта на партията му Единна Русия. Както и дали отравянето на Алексей Навални е популяризирало призива му да се гласува умно и да се подкрепят онези кандидати, които имат реален шанс да спечелят срещу кандидат на управляващите. Да гласуваме умно е най-силното ни оръжие срещу тях.
Това е истинският облик на единна Русия. Те са като октопод. Пипалата им се разпростират навсякъде. В полицията, прокуратурата, медиите, в сектора на услугите. Смята се, че именно кампанията на Навални в навечерието на изборите е станала причина за неговото отравяне. След 20 дни в кома опозиционният лидер вече е в съзнание. Съобщава се още, че е започнал да говори. В навечерието на утрешната среща между Александър Лукашенко и Владимир Путин отново многохилядни протести в Беларус, недоволни от управлението на президента, се събраха, за да призоват той да се откаже от властта. Шествията, които минават под мотото «Маршът на героите», се провеждат както в столицата Минск, така и в други градове. Те са посветени на опозиционните лидери, които през изминалите седмици бяха арестувани или принудени да напуснат Беларус. Протестиращите настояват за освобождаването на едно от лицата на протеста – Мария Колесникова, която преди дни беше задържана на границата. Още от сутринта в центъра на Минск беше разположена тежка военна техника. Само през изминалото денонощие в страната са задържани повече от 100 души. Съобщава се, че днес арести е имало още в часовете преди официалното начало на протеста. У нас напълно ликвидиран е пожарът в индустриалната зона на Ямбол. Там горя склад с лесно запалими материали. Донапрем вата и лепила на фирма за производство на матраци. Рано тази сутрин бяха загасени и последните тлещи огнища в производственото хале. Човешка небрежност при боравене с електрически уреди при извършването на ремонт е най-вероятната причина за пожара. Преди часове приключи огледът на мястото на инцидента. Образувано е досъдебно производство за деяние по непредпазливост. До 3 години за всички деца в София трябва да има места в детските градини. Това заяви столичният кмет Йорданка Фандъкова. Тя инспектира последния участък от ремонта на булевард Монтевидео, който трябва да бъде готов до 15 септември. Изграждането на тротуари, велоалеи и буферен паркинг в района обаче ще продължи още 2-3 седмици. Пускането на движението по булевардите в ремонт преди първия учебен ден е основната задача на столичната община. От вчера това вече е факт на булевард България, а от 15 септември колите ще могат да се движат и по булевардите Монтевидео и Асен Йорданов. Ще останат обектите, които строим и изграждаме. Южната дъга и съответно Тодор Каблешков. Това са местата, където ще има затруднение. И също така по настояване на районния кмет на Слатина ще започнем следващата събота и неделя един участък от Николай Коперник в Слатина, Геомилев. Той пое ангажимента да направим такава организация, че да може да не се пречи чувствително на трафика. Столичният кмет коментира протеста, който готвят утре родители на деца, отпаднали от класирането за детски градини и ясли. В следващите 3 години ще можем да осигурим места не само за 4 годишните, а за децата от 3 години до 6 години, за всички деца в София. Това е нашата амбиция, тя е реалистична. Очаква се да бъдат разкрити повече от 180 нови групи. Това ще се случи благодарение на промяна в наредбата и финансовата подкрепа на правителството за родители на деца, останали без място в детските градини. По традиция, вярващи от цялата страна нощуват на Кръстова гора в нощта срещу големия християнски празник Кръстов ден, който църквата отбелязва на 14 септември. Мариела Хубинова е в Кръстова гора. Добър вечер! Добър вечер, колеги, от Кръстова гора. Точно в този момент негово преосвещенство пловдивският митрополит Николай служи така наречената вечерния, която е част от богослуженията преди празника Въздвижение на Светия кръст Господен, който честваме утре на 14 септември. За секунди аз ви предлагам и вие да усетите част от атмосферата. А иначе от рано сутринта хиляди хора от цялата страна започнаха да заемат своите места тук по склоновете в подножието на манастирския комплекс Света Троица. Тези хора предприемат това пътуване на духа и вярата, защото вярват, че тук има заровена частица от Светия кръст Господен. Това, което ние видяхме, е, че са малко вярващите, които носят предпазни маски, но пък на входовете на всички храмове, както и пред параклисите, има поставени дезинфектанти. Още за това как премина днешния ден, сега разказваме с оператор Антон Марчев. Няколко часа отнемаше на вярващите да се придвижат до Кръстова гора. Първият полицейски пункт беше в село Борово, където автомобилите се пропускаха по 10 през определен период от време.
предните години сме идвали много късно след обяд и е бил много интензивен. Пък тая година се организирахме по-рано, за да дойдем. Моника Чочева е със семейството си на Кръстова гора за пета поредна година. Дошли заради операция на дъщеря и с молба Господ да им помогне. Чувстваме се като братя, като сродни души. Няма нерви, няма емоция, лоша негативизма. Изчистваме се. Това място много ме мотивира и държа всяка година да идваме. За мен ще е една тъга, ако не дойда. Тази година обаче Моника е изненадана заради бетонния строеж, който вижда до параклиса Света Троица. Няма хората къде да седнат, къде да си сложат палатка или просто да опънат одяло, защото поклонниците искат да слушат службата, да гледат. Един от свещениците в манастира обясни, че се строят нови стаи за трудноподвижните вярващи. Това е строеж с стаи за нощуване, понеже тук идват много тежко болни хора, които не могат да изкарат навън през целия ден, цялата вечер. Заради това правим допълнителни такива места за пренощуване за по-тежко болните. В новата постройка ще има още 50 места за нощувка към съществуващите в момента 80. Вярващи продължават да идват и в този момент. В навечерието на Кръстов ден всеки идва тук с надежда и молба да се случи неговото чудо. С отправен поглед към небето хората се молят пред Светия кръст, символ на спасението. Мария Хубинова от Кръстова гора. Още новини четете на сайта ни bntnews.bg и мобилното ни приложение. Сега останете с след новините. Темата е кризата с бежанците на остров Лесбос. Приятна вечер. Приятна вечер.